Здравейте, приятели! Вие сте с канала Пътя към 1 милион. Както обещах в предходния епизод, избрах една компания, която в коментарите ми посочихте, че искате да направя анализ подобен на Google, и това е компанията Texas Roadhouse. Защо избрах нея? Защото първо има в портфолиото и ми е по-лесно да анализирам, и второ, тъкмо ще ви покажа в каква компания съм инвестирал и в каква компания продължавам да инвестирам до сега. Така че ако ви е интересно видеото, останете до край. Преди да продължим напред, нека прегледаме все пак какво се случва с моето портфолио. Вече е месец март, така годината започна. До тук съм отделил една сума, която е пазя кеш, около $2400. Моето портфолио за сега се справя по-добре с даунтърна на S&P 500, като S&P е на минус почти 1,9, а моето портфолио е на минус 0,5%. Това се дължи на няколко факта. Единият от тях е позицията ми в БАБА, която вече е плюсова позиция. Да, Китай отчита доста солиден ръст. И другото, че инвеститорите явно се изплашиха от акциите и наблегнаха на облигации и на високо дивидендни компании. Една от тези компании всъщност е в моето портфолио е Vici. Vici е рейт компания, която дивиденд yield им е над 5 в момента. Не съм точно сигурен, скоро не съм гледал точно този показател за Vici, но съм сигурен, че е над 5, което се доближава до 10 годишните Treasury Bonds в щатите. Може и да е малко повече. Както знаете, Vici миналата година ми беше цялата година на минус, нали, не включвайки дивидента, но вече изплува, говоря за цената. Jabil, доста интересно, компанията цената е се срина от близо $170 на 143, даже не на 143, ме е средната, извинявам се, на 139. На 20 март излиза отчета на Jabil и тогава ще преценя дали да я продавам компанията или не. Реално аз се държа от една година, горе-долу миналата година, януари месец пуснах видео за Jabil. Ще разгледам точно за една година какво се е случило в техния бизнес, кои показатели са променили, каква политика са предприели и ще преценя дали да продължавам да ходвам Jabil, дали да байвам или да селвам. Други промени по моето портфолио няма. Както виждате, нали, тримнах малко от половината позиция в Apple, с тях се закупих Google. Други апетитни компании, които на този етап оглеждам, са Microsoft и Salesforce. Преди да продължим с Texas Roadhouse, ще ви кажа, че тази година много ми прилича на 22 година, когато на края на 22 година S&P завърши на минус 18%, и тогава всъщност беше момента, в който аз влязох в Microsoft и си спомням, че Microsoft в началото ги закупувах на $228. Тя беше една от доста подценените компании на пазара, говорим за технологични компании, и сега виждам, че горе-долу тренда се повтаря след двете плюсови години, 23-та и 24-та на американската икономика с двуцифрени ръстове. Време е да има корекция или поне да има някакъв ръст, който е близо до 10, осреднената 10 годишна медиана на S&P 500. Това, което не ми харесва, е, че всъщност то ми харесва, но импакта е доста неприятен. Долара поевтиня спрямо евро. А моят ETF, който следи S&P 500, е в евро. Говоря за ETF VUSA, който аз закупвам от холандската борса, Амстердамската борса. И реално, ако погледнем, VUSA от началото на годината до сега е на минус 7,5%, докато S&P е само на минус 2%, даже по-малко от 2%. Това нещо доста ме дърпа назад, понеже аз имам 14% от портфолиото алокирано в VUSA. И какво осъзнавам, че валутния риск го има и той се усеща, когато е в доста по-високи проценти, отколкото 0,0 нещо, нали, няколко там долар цента да е мръднала едната валута от другата. Факт, че когато започнах да инвестирам, долара беше 1,65, а последните ми покупки, някои от последните бяха на 1,90, 1,92, това говорим долар-лев. Но поради цялата политика на щатите и така волатилната обстановка, в която се намираме, долара поевтиня спрямо еврото и от това губим ние инвеститорите в уж американският ETF, който следва S&P 500, но той е в евро. Дали ще правя промени за VUSA? За сега не. Продължавам да се я държа. Цяло се надявам долара да не се качва отново до тези стойности. Факт е, че разликата от валутните курсове ги усещаме в портфолиото, може да го видите тук. А сега напред към анализа за Texas Roadhouse. Ще започнем анализа от сайта InvestorGaps. Това е моя проект, който половината или част от туловете в него са пуснати публично, другата част все още не са пуснати, защото имат бъгове. Но ще разгледаме основните метрики, които аз съм показвал и ще продължавам да показвам в видеята, какво ме интересува, когато
инвестирам и когато следя една компания, това, което ме интересува най-вече са ревенюто или приходите. И може да видим, че Texas Roadhouse за миналата година приходите им са пораснали с 16%. Съответно за 2 години 15%, за 5 години около 14%, а за 10-13%, но ясно се вижда как компанията расте и се развива. Този тренд тук, който го виждате нагоре, нали, с изключение на 20-та година, където знаете бяха затворени доста ресторанти, магазини и така нататък, дори се запазва тренда, искам да кажа. Друго, което гледаме е EBITDA-то. EBITDA-то, взимайки го от 2004 година, преди това имаме данни, но аз лично не знам какво се е случило, но 2004 до сега е доста голям период и може да видим, че за 10 години средния EBIT е нараснал с почти 14%, а за една година той е нараснал с 37%. И тук видяхме ясно тренда, който показва графиката за EBIT. Free Cash Flow положителен след 2009 година и реално за една година той е пораснал с 245%, което е вау. Но да погледнем все пак 10 годишните осреднени стойности, те са около 27%. Да погледнем Free Cash Flow per Share, тук нещата изглеждат малко по-различно, но все пак за 5 години Free Cash Flow им е пораснал с 37%, а за 10 години с 28%. Отново имаме един тренд, който за последната година просто се чупи с невероятния кешфлоу, който са направили. Free Cash Flow е останал. Така, нетните приходи, като извадим разходите, отново виждаме тренд. До тук тази компания показва, че расте и добре менажира приходи спрямо разходи. Да продължим напред. Имат ли дълг? Както виждаме, за последните 2 години Texas Roadhouse нямат абсолютно никакъв дълготраен дълг. Последният им такъв дълг е бил 22 година. Между другото, аз си го спомням тогава дългът. Те не хитнаха EPS-а си на естимейтите и тогава цената беше спаднала. Може би бяха около 110 и се върнаха на около $79. Точно защото не оцелиха на анализаторите EPS-а и беше по-нисък, но той беше заради това, че те си бяха погасили дълга и за следващата година вече нямаха абсолютно никакъв дълг. Ето тук 24 милиона бяха погасили. Дивиденд, изплащат дивиденд, това е добре. Като виждаме, че дивидента с всяка година се увеличава. За сведение на дивидендните инвеститори, дивиденд yield има 1.36, който не е от най-ниските, но не е и хипервисок. Дяловете в обращение. Дяловете в обращение забелязваме, че за последните 10 години спадат с 0.52%, за една година с 0.21%, като цяло изкупуват обратно при тях дялове и по този начин те вдигат стойността на нас инвеститорите. Дългосрочните инвеститори като какво се интересуваме? От компанията да изплаща дивиденд и да изкупува обратно дялове, а не да делютва нови шерове и по този начин цената да пада. Така, тук предполагам, че има някаква грешка, защото не ми е отчетен капекса за 2024 година. Това ще го погледна точно в софтуера, защо се е получило така, но имайте преди, че някакъв път сервис провайдерите на тази информация допускат грешки. Те сигурно си имат капекс и имат и планове този капекс да бъде увеличен и тази година. Така, да продължим напред с бизнес драйверите. Ето как изглеждат бизнес драйверите на 3 месече на Texas Roadhouse. Какво гледаме тук? Total Restaurant Margin, маржините от ресторантите, може да видим как от 20-та година до сега се покачва. Това е положително. Друго, Total Store Weeks също се покачва, взимайки данните от 20-та година. Ресторантите, броя на ресторанти Буба 33 се покачва. Texas Roadhouse разполагат с 3 вида ресторанти. Техните си Texas Roadhouse, Буба 33 и Jaggers. Може да видим, че бройката на Буба ресторантите расте, т.е. те отварят нови локации. Какво друго може да видим? Jagger ресторантите също расте като бройка. И самите си Texas Roadhouse ресторанти виждаме, че Q1 20 година са били 488, докато за Q4 24 година са 608. След малко ще ги погледнем и на годишна база. Какво друго ни интересува тук? Ето приходи от франчайзи, как се движат, International Restaurant Count, извинете, международните им ресторанти също се покачват, още един положителен тренд. Общо ресторантите на Texas Roadhouse, това включва Буба 33, Jagger и Texas Roadhouse ресторантите, са започнали на 617 и към момента са 784 за последното Q. Виждате какъв ръст имат за 4 години. И сега, продажби, Other Restaurant Sales, тук графиката също се качва. Какво ни показаха тези графики, които сега разгледахме? Маржинът расте. Маржините и броя ресторанти в отделните им вериги, Буба 33, Jagger и Texas Roadhouse, расте. Отворените нови ресторанти расте. Хората, които прекарват време в ресторантите,
и фито за едно сядане също расте. Макар че мисля, че тук нямам графика точно за това, колко е усреднената стойност на един тейбъл, който сядат, но това е такава метрика, която много зависи къде се намира ресторанта, в кой щат, дали е валял с някакви последната седмица и хората не са излизали или пък е било хубаво времето и са излизали. Така че това са метрики, които плават, но виждаме едни положителни ръстове в целият тим бизнес във всички сегменти. Ето как изглеждат тези графики и на годишна база. Total margin от ресторантите расте 915 милиона, за сравнение 20 година е 264. Това е почти 4 пъти се е увеличил маржина от приходи от ресторантите. Бройката ресторанти, специално за Буба, от 31 на 49. Texas Roadhouse ресторантите от 503 на 608. И къде са всъщност това? Ето го, ресторант Total Count. Може да видим, че 20 година са били 634, а тази година са били 784. Доста стабилен ръст и те продължават да отварят нови ресторанти. Ето ги тук и селовете, продажбите от ресторанти 5 милиарда срещу 2,4 милиарда. Сега, нека да погледнем и какво показва моят Discount Cash Flow калкулатор за Texas Roadhouse. Ето е калкулацията за Texas Roadhouse. Ще дисконтираме с 15% възвръщаемост. Попълнил съм данните за 2024 година. Ревенюто им е било 5,3 милиарда, като това е ръста е с 16% в сравнение с предходното ревеню от 2023 година. EBITDA е 696, като това е ръст с почти 13%, CAPEX и Tax Rate. И реално, като сметнем, излиза, че текущата цена на Texas Roadhouse от $179 е с 4% надценена. Тоест, компанията в момента си е за холд и все пак имайки предвид, че това тук е някаква чиста математика, нали? Тя няма как да обхване абсолютно целият бизнес и правилно да опише бизнеса и приходите, които могат да се реализират или да получиш като възвръщаемост. Аз бих добавил 5% от себе си и бих казал, че в момента цената горе-долу е справедлива. Тоест, около $179 за мен лично, гледайки показателите от графиките и изчислявайки справедливата цена на база 15% дискаунт рейт, смятам, че цената е справедлива. Ако направим предположение, че желаем 13% възвръщаемост от тази компания за година, вече цената излиза на $200. Сега, дали желаем 13 или 15%, ние като инвеститори в отделни акции, естествено, че желаем повече от средното. За средно е прието S&P 500, който връща 10% за последните 100 години, но за последните 10 години виждаме, че S&P 500 всъщност е върнал 15,2%, което е доста висок процент на възвръщаемост от индекс. Нещо интересно, на което попаднах, Revenue forecast на Texas Roadhouse за следващите 3 години усреднен е около 18%. Ако ние предположим, ще правят 18% Revenue growth на година и дисконтираме вече с 15% възвръщаемост, ние получаваме цена от $202 срещу 179 или 13% upside. Сега, 18% наистина ми изглежда доста като процент. Може да погледнем ревенюто за последните 10 години как се е движил и то е 13%. И все пак този тип калкулатори смятат справедливата цена на базата на assumption, т.е. на някакви предположения. 18% може би е много, да кажем, че ревенюто расте с 15%, EBITDA ще го оставим също толкова и получаваме $157 за справедлива цена или вече цената от 179 е надценена с 12%. Истината е някъде по средата. Аз ви казах, може би в момента Texas Roadhouse си е достигнал справедливата цена. Имайте предвид, че това не е финансов съвет и тези видеа не са финансови съвети. Просто тук смятаме, използвайки математика и се опитваме да предвидим бъдещето. Така че това беше анализа за Texas Roadhouse. Показах ви как се движи бизнеса, разгледахме в миналото как са движили основните метрики и се опитахме да калкулираме сегашната цена на компанията. Ако са ви интересни тези тип видеа, моля пишете в коментарите коя да е следващата компания. Въпреки че съм замислил следващото видео да ви разкажа за този спад на пазара, как аз разсъждавам, какво ме притеснява, какво не ме притеснява и какви действия всъщност бих предприел за моето портфолио. Така че ако ви е интересен контента, се абонирайте за канала. Благодаря ви и до нови срещи!